No pana. Ай там ще да пречи много видя. Ай там не може да се излиза от прозорец. Много ясно. А? Вънка вали ли ме обак, вали? Той ти ли контакта? Защо не звали? Бе, там го прибрах в Мокоч. Той не е оттам. В Терейка. Аз не го знам от Терей, прибрах го там. Папа ти идва? При вас? Чоризъм съм скочила, то като каймаки. Те го показват, така влизал, да. Чоризо е мексиканска наденица. То гоца по талёка като каймак. Тия наркоманите. Тя комуната им къде на каква ръка качена на? Обаче тя шефката беше на тя ми го подаде. Тя погледна ли го какво?
Просто ви ги подарят. Да. Показвате ли проверката, която направихме с На малишки аптеки, гледай. Продаване лишени лекарства. За това всичко приключи с констатацията, че нарушение от страна на аптеката няма. Това не сте ли го писали вие? И ако отвъд не може да го е написал, там има ли хора, които работят? Обработват рецепти, внасят лекарства в турбички? Но вие защитавате и контролирате. Историята на Емилия ни провокира да проверим как се отпускат лекарствата по здравни карти и дали е възможно, без обидно на пръв поглед организация на работата в аптеката, да е причина за опасни грешки. В първия епизод видяхме как с скрита камера пускаме лекарства по здравната карта в различни аптеки, в големи вериги и в по-малки аптеки с различна задоволена цената. Но в веригата, открито чрез историята на Емилия, системата навсякъде е една и съща. Рецептурните книжки с лекарствата по здравната карта се приемат от служител, който випва записите и ги предава на негови колеги, назначени като компютърни оператори. Те са без фармацевтично образование. Работят в специално обособени стаички и зад шкафове. Бая да отидем, Ако съдят по записите, един ден ще придори пристига и един работихме заедно в Вилената. И гледам го носи лекарства. А пък той един обикновен кисник там беше. Ел кисник от завода. Станал, ево Маришки. Станал дистрибутор на лекарства. Ама аз мисля, че той работи по списък на самите аптекари, нали? И ходи от склада и ги взема. Не знам как е тази работа, но е, той трябва да има такова образование. Тогава съм станал купон на лекарства. Записите ми е видно, че отпред рецепта не се обработва. Фармацевтът само се подписва и ги предава с лекарствата на пациента. Инспекцията на здравната каса, с които проверихме аптеката през декември първата серия на предаването, твърдят, че точно операторите обработват рецептите. Ето пак някакъв винен ден имал. Обществената проверка по аптеките продължава. Този път се отпускна продукти с комбинации от лекарства, които фармацевтът не би трябвало да ни отпусне. Първо, защото нямаме рецепта и второ, комбинацията може да е опасна. Обиколихме различни аптеки. Експериментът започна в аптеката през декември, където го разказах в началото. Решаваме да си купим популярно лекарство, което се предписва като пак и инсулт. Силно действащо. Съхранява се с ключ и се дава само същия рецепт. У нас ни дават без. И това в комбинация с аспирин, който изрично сме уточнили, че вземаме за същия човек. Забавно. Забавно. Според експерти, комбинацията, която купихме, е опасна. Особено ако не е предписана от лекар, който да наблюдава състоянието на пациента. Има опасност, ако се високи дозите. Да се увеличи хората се намисли, се увеличи на кръвта и се получи кровотечение. Разбира се, разбира се. Решаваме да купим друга комбинация от лекарства в случайно избрана аптека в София, която не е част от голяма верига. И тук без проблем ни дават лекарство, за което нямаме рецепта. То се изписва като инфаркт или инсулт. Вземаме го в комбинация с друго, което се пие с киселини. Да. С около 30% малко да кажа, 30% се намалява. Те аптеката ги затегнат, пак няма да ни дадат никакви. Има изключително
много работа като консултант на МСЕ. Но за съжаление, аз имам впечатлението, че големите вериги това трудно се осъществява, тъй като отиват малките аптеки, защото там на главата за други фирми на пациента не е обяснявано. А важно е да се Да, защото се зачестят случаите на грешки. По време на случаите на предаването разбираме, че са нанесли изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата, която контролира продажбата на лекарства. Питаме Здравното министерство защо. Оттам ни отговарят, че мотивите са няколко. Занижен контрол на фармацевтичния пазар, допуснат дефицит на лекарствени изделия, необходими за лечение на онкоболни и неспазване на сроковете за издаване разрешение за употреба. В отговора до нас се казва още. При проверка на инспектората на Министерството на здравеопазването, извършена от множество сигнали, се установи, че през 2012 година и началото на 2013 е проведена политика на подмяна на държавни служители с контролни функции в Изпълнителната агенция по лекарствата, като на мястото на стари и утвърдили се служители са назначени нови лица, които без опит в държавната администрация заемат отговорни ръководни длъжности като директор на дирекция, началник на отдел, старши инспектор, главен инспектор. Факт е, че голяма част от новоназначени състав на Контролната агенция по лекарствата Защо му дало само, баба? Това е игра. А? Това е игра. Игра ли? Игра. Ученици